Смехът не успява да надвие студа и му ти отваря темата за най-голямото му притеснение, откакто е прекрачил прага. Аз искам да говорим за тия теми и не знам дали още рано, ама притеснява, че това момче, Славичкото, пипа храната пък сега, колко да не, той е гей. Хората се делят по добри и лоши. Оттам натам няма, разбираш, или си добър, или си лош. Това ми е единственото опасение. Знаеш, че като си ходи на някой ресторант, като се почва кръжка, първо дали ти е приготвя някой зад се хвалят. Не, казвам само, това е ново за нас. Тогава на времето сигурно го е нямало. Сега е ново за нас. Това е много. Винаги е малко. Сега по това време сигурно е нямало. Те са закрили, ма сега са по-модерни са тук. Не, идеята ми е, че Ама в България в новото време така да го наречем. В България никога няма. В новото време да го наречем. Значи във всичките други его за римляни, за това, за всичко се няма от българите, никога се не са Говоря, че виждали. в новото време. Няма грешни хора. Не, вие сте ли чували за хормонален дисбаланс? Хормонален дисбаланс. Ти обаче и ти нещо става за какво говориш. Що? Хормонален дисбаланс е друго. Когато едните хормони се повишат, другите се понижат. При тях се повишават. Тия противоположните естрогени. И те го правят това с психиката, с душата си. Защото душата и тялото, като се сливат, стават едно и наистина може да се контролира тялото с душата. И те позволяват на тия неща да ги... Според мен такъв може или да се родиш, или да Да, станеш. може да се родиш. Ако майка ти и баща ти не са ти чери дола, ако не са те мили, ако не са ти забелвали пишката, се случват такива неща, че... Да, се случва така, че идват джино и те то дават и... Живо време имаме всички. Казвам, че за това нещо си има лек, стига да го поиска. Нали знаете, хора, човек има рак, има всичко, всяка болест се лекува. И така, за най-малкото те са и те от Аллах, от Бог дошли.